Твоя ден продължава. Юлий Павлов, Кольо Колев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добър ден, добре Радвам заварил. Радвам се да ви видя. Започнахме да си говорим за това, има ли изобщо шанс в тези мандати. Доколко вече ни е омръзнало да говорим и да правим някакви сметки математически за подкрепа, пък различни анализи, кой с кого може, кой с кого не може. Така че давайте, господа, втори мандат след Нова година. Очаквахме третия да е тогава, втория все да го добутаме до Коледа и да видим какво ще се случи с него, обаче очевидно се бавят нещата. Заповядайте. Може би ще бъде по-добре да бъде даден малко преди Коледа, втория мандат. Просто защото казват, че по Коледа се случват чудеса. Оценявам чувството ви за хумор в този момент. Така че... би могло евентуално да се случи чудото на втория мандат. Разбира се, това е в кръга на шегата. Тук, без всяко съмнение, се визира основно датата за следващите избори. С тези отлагания, ушким даване на време... Тоест, така да го добутаме, че да няма избори преди март месец. Това ли имате преди? Да бъдат все пак някакво по-прилично... за сезона време, защото без съмнение да правиш избори януари и февруари малко така мъчително. Така че подозирам, че това е в основата на така удължаването на времето, даване време за размисъл. Какъв особен размисъл може да има тук? Специално за първи и втори мандат. Вече при трети нещата изглеждат малко по-различни. Господин Павлов? Аз смятам, че това, че се бави даването на мандата, е нещо така доста разумно. Между другото, то беше практически договорено, без конкретни срокове, още в началото на това народно събрание. Стана ясно, че желанието на повечето партии е да се даде повече живот на парламента. Не само за да преговарят за правителство, но и защото има някакви спешни закони, които трябва да се приемат за плана за устойчивост и развитие. За възстановяване и устойчивост. Но това, че не ги приемат депутатите, това е отделен въпрос. Иначе наистина има нужда от време. Сега би трябвало все пак максимално, според мен, да се концентрират след Нова година да приемат някакво закон до към средата на януари. И горе-долу, доколкото знам, това е и визията на президента от средата на януари до 2 месеца, до средата на март, там някъде са изборите. Тоест, третия мандат би трябвало политическата сила, която го получи, да не го протака много. Защото при третия мандат президент има една седмица между реализирането или нереализирането на втория, за да посочи на кого ще даде. Но тогава мандатоносителя, за разлика от първите два случая, не е човек, а е партия. Защото първите два случая мандатоносителя беше кандидата за премиер. Той има проучвателния мандат. Той трябва да състави правителство. Във втория случай, третия вариант, мандатоносителя е партията. Парламентарната група, на която се даде. И там вече има някакви възможности тя пък да протака. Но аз лично не съм оптимист. Дори за третия мандат, а за втория съм сигурен, че няма да мине. Препокрива ли се и вашата позиция с тази на господин Павлов, конкретно за мандатите? Предизвестен ли е края на втория мандат и има ли някакъв минимален шанс третия да... Според мен, значи ясно е. За втория мандат е ясно. Между другото, както беше ясно и за първия. Остава, разбира се, варианта за реализиране на трети, където има възможност. Макар и не много голяма. Както съм казал и преди, има две партии, които определено се притесняват от предсрочни избори. Това е както... Кои са те? Партията на Стефан Янев, който мина... Точно на прага, да. Около мина, 4% партия. Да, с много малко. Така че те не могат по никакъв начин да бъдат сигурни, че ще попаднат в следващия парламент. И разбира се... партията на госпожа Корнелия Нинова, която ясно бележи тренд надолу. На изборите април имат 480 хиляди, сега имаха 230 хиляди. Виждате, почнаха от 950.
Така че тези две партии определено ще се притесняват за, за бъдещето си при предсрочни парламентарни избори. И в този смисъл биха били склонни на така колаборация, търсене на, на възможност да, за реализация в правителство. Това дава шанс, фактически, на третия мандат да бъде реализиран. Разбира се, до голяма степен зависи и на кой се даде. Защото ако той бъде връчен на, на БСП, то тогава шансовете за маневриране ще бъдат малки. Докато ако бъде връчен на Стефан Янев, който е декларирал така готовност да говори с всички за всичко, то тогава има по-голяма вероятност. Но независимо от това, все пак ще остане, че всяка от тези формации ще се нуждае от така някаква обтекаема формулировка, от типа правителство, националното съгласие, на, на антикризисно, временно и всички тези неща, които да замъглят в общи линии картината, че това ще бъде правителство с участието на ГЕРБ и ДПС. Нещо, което да кажем, БСП, Корнелия Нинова казва, не, ние сме винаги против. Обаче, нещата, ако се състави такова правителство, те ще трябва да го преглътнат. Добре, господин Павлов, понеже вие правите ни прогнози с проценти, колко процента е възможността да се създаде правителство с третия мандат? 15-20, не повече. Не ви питам за втория, да, защото казахте там няма шанс. Няма, няма. Да. 15-20 за, за третия мандат, не повече. Вижте, ние сме го говорили преди това. За да се състави правителство, което да е приемливо както за нашите съюзници от Европейския съюз и НАТО, така и за по-голямата част от българския народ, то трябва да е евроатлантическо. Тоест, то не може да бъде съставено без в него да участват ГЕРБ и поне една от двете партии, Продължаваме промяната и Демократична България. В този смисъл най-голям шанс би имал третия мандат, ако се даде на Демократична България. Но, но президента, но президента да, едва ли ще го даде на Демократична България. Но, но Демократична България като мандатоносител би била приемлива и за ГЕРБ, и за Продължаваме промяната. Как обаче Демократична България би обяснила на своите избиратели една коалиция, примерно, с ГЕРБ? Трудно. И как ще го обясни на коалиционните си партньори от Продължаваме промяната? Трудно, освен ако не е, както, което е разумният изход, между другото, това, което и господин Колев каза, да се направи някакво правителство без, ярко политически, без ярки политически фигури, което да не е коалиционно, а програмно, експертно и така нататък. Някаква такава форма. Но, но няма да стане. Ако гледаме вероятността, нали, виждаме, че това е поне 4 към 1, че няма да се случи. Малко е вероятно, наистина, да се реализира подобно управление, защото в крайна сметка нали, то ясно ще бъде, че нали, управление с участието, независимо как се нарече, с участието и на ГЕРБ, и на ДПС, и БСП ще трябва да се, да се включи в нещо подобно. Що се отнася до това, което господин Павлов казва, нали, че на едно правителство да бъде приемливо вътрешно и външно, трябва да бъде евроатлантическо, не съм много съгласен. То ще бъде приемливо външно за така външните ни партньори, така наречени външни сили, но едва ли е толкова популярно в рамките на вътре на страната. Защо? Вземете, дори ако щете, основната насока еврозоната. Хората пищат, казват, не, не щем това, другите, обаче така наречени политическия елит казва, а така еврозона ще ви направим, че пръсти да си оближете. Нали, хората явно се притесняват, но не. Нали, ги бутаме в тази посока. Отделно, нали, разбира се, отношението към, и към войната, и към оръжието, и всички тези неща, които хората са доста по-дистанцирани от така наречените, както на българския основна част политически елит, така и евроатлантическите ни партньори. Така. Но да се върнем обратно в страната. Възможно ли в крайна сметка да се случи управление?
Много малко вероятно е на този етап. Затова още в началото казах, че тук се играе малко или много за отлагане във времето, което време да даде възможност на както на политическите партии да така да отново да си преосмислят позициите, да видят възможностите, защото в крайна сметка политиката е изкуство на възможностите и да намерят този начин, по който в крайна сметка да постигнат някаква форма на взаимодействие помежду си, а не на край на конфронтация. Добре, аз искам довършете си изреченията. Но това са някакви така много хубаво звучащи пожелания, защото до тук това, което виждаме, е по-скоро наистина вземане на крайни позиции, не толкова търсене на възможности за диалог. И като в крайен резултат се страхувам, че да, ще дойдат следващите предсрочни парламентарни избори, но тогава ще бъде цяло чудо, ако на изборите се яват около 3 милиона избиратели. Ето, стигаме до защото евентуални предсрочни избори. Защото вече ще бъдат политиката и политическо ще писне на всички. Разбирам ви. Има обаче един голям въпрос. Идват предсрочни избори, гледаме последната социология. В случая се сещам за тренди за Alpha Research, последните такива моментни снимки. Ми то нищо не се променя, по никакъв начин не се разместват политическите играчи. А да не говорим, че прогнозите за избирателната активност също са много ниски. По-ниски от предишните избори, които бяха наречени с най-ниска избирателна активност от 89-та насам. Да, те бяха най-ниска активност на парламентарни избори. На парламентарни, да. Сега може и да бъде малко по-ниска, както показват и изследването, включително и на екзакта излезе едно изследване, че и Тренд, и Галъп, и Алферис, всичките показват горе-долу една и съща картина. И това е проблема, не ниската активност. Колкото гласуват, толкова. Няма да са много по-малко, защото горе-долу са останали само твърди ядра на партиите и те така или иначе ще гласуват. Ще намаляват малко. Нали, партиите разочароват и твърдите си избиратели. Аз се смея на господин Колев, който така реагира на това, което казахте за това. Малко от твърдите избиратели ще се потеглят, но все пак това са твърди ядра и те горе-долу ще останат. Така че наистина, ако не са 38-9, до към 35% да спадне, не по-долу. По-големия проблем е точно това, че се повтори същата архитектура на парламента, същото разпределение на силите, както показват тези всичките изследвания. И тогава вече, съвсем основателно, хората ще зададат въпроса, отиручахме жабетата. Тъй като трябва горе-долу по същия начин да се конфигурира едно правителство. И ако тогава не се направи, то тогава вече хората не знам как ще реагират, нали, на такова отхвърляне на отговорността, нежелание за събре. Значи политиците би трябвало да разберат, че т.е. да си спомнят това, в което се клели. Защото клетвата на народния представител и на всеки, който заема висша държавна длъжност, завършва с и във всички свои действия ще се ръководи от интересите на народа. Не от интереса на моите си избиратели. Нали, гледаме сега политици, които казват не, ние няма да отстъпим от предизборните си обещания. Ние няма да излъжем нашите избиратели. Влезеш ли в парламента, ти трябва да мислиш не само за своите избиратели, а за целия народ. За това какви са обществените нагласи. Аз тук имам малко по-различен прочит обаче и ще си позволя да го кажа. Според мен е хубаво пък политиците да говорят за своите избиратели, затова е демокрация, има различни партии. Когато един политик започне да говори от името на народа, не съм сигурна, че винаги обединява всички в своята позиция. Още повече, че това не са политици в истински смисъл на думата, а това са така наречените народни представители. Т.е. смисъл, те са длъжни да представляват своите избиратели. Т.е. смисъл беше, според мен, доста грозна постъпката на господин Божанков, който изведнъж започна да се изживява като политик, а не като представител, народен представител. Той трябва да представлява... Може да си го позволи. Да, но той трябва да представлява своите избиратели. Неговите избиратели определено не вземат тези позиции, които той декларира. Но това е вече това е отклонение. Ще видим как ще представя на евентуални предсрочни избори. Може ли само все пак да припомня, че Конституцията ясно казва, има ясен член, сега не мога да ви го припомня кой е, че народният представител
не представлява своите избиратели, а представлява целия народ. Да, вие сте си прав от гледна точка. От гледна конституционна гледна точка. Да, от всеки обаче да има своя... Съгласна с това. Значи, конституцията определено не е учебник по етика и тя не третира морални проблеми. В случая говорим за морал повече, отколкото за законовите разпоредби. Що се отнася до това, че едва ли не, защо ги ручахме жабедата, ако същото се повтори, вижте, не съм съгласен. Значи, първо се променя света, всеки ден все повече и повече. Един тресящ се геополитически, ако щете, в това число и военно свят. Полюси, които се преобръщат, страни, които до вчера са живели нормално, сега почват да живеят на военни релси. Всички тези неща, без съмнение, променя обстановката. Заедно с това се променя и мисленето на хората, атакувано от всичките кризи, които следват от, и в това число и от тресящия се свят. И енергийни кризи, и кризи с доставките, това, което удря върху ежедневието, върху снижаването на жизнения им стандарт. Всички тези неща, без съмнение, променят и мисленето. Тоест, мисъл, ще имаме ситуация, където и света малко или много се е променил, и мисленето на хората по ред въпроси също Бре. Ще се промени. Финал. Така че далеч не е гарантирано, че едва ли не ще се случи точно това същото, което виждаме то сега. То за това е интересно да повече... ви каним вас, защото всеки един политически наблюдател има своя прочит на картината и резултатите показват коя картина е била по-правдоподобна. Още повече, че ако можехме да. Тотално да се доверим на така наречените социологически изследвания, ние нямаше да има смисъл да правим избори, нали? А пък, защото социологическите изследвания казвали това, да, само че след 3 месеца каква ще бъде ситуацията? Ето, ще има нови социологически изследвания. Как ще мислят финални хората? Финални думи от господин Павлов и приключваме. Ами, финалните ми думи са, че аргументите, които изложи господин Колев и за международната ситуация, към нея ще добавя и вътрешната, всъщност са в полза не на провеждане на избори, а в полза на съставяне на редовно правителство. България страда от това, че няма редовно правителство. Много неща не могат да се свършат от служебното правителство. Това е за което трябва да се замислят тези политици, а не да говорят едно и също, защото техният говор от доста време прилича на развалена грамофонна плоча. Тук единомислие има ли на финала на разговора? По някой път си мисля, че може би да е по-добре, че няма редовно правителство, наистина, защото без всяко съмнение има огромно желание в отделни политически формации за така нареченото развързване на кесията. Да дадем и за тези, и за тези, и за тези, нещо, което може да вкара България пък в една тежка дългова спирала. Добре. Така че може би така чудно е да... Дали е по-добре едното или по-добре другото? Ще поживеем и ще видим. Благодаря ви, господа. Хубави и светли празници да имате. И на вас също, и на вашите зрители. Живот и здраве, до година с нови сили. Уважаеми зрители, рекламна пауза и продължаваме напред.